Текили нема ли бе сърце? Дай поръча две текили. Ай, изпилате текилата, виж ще направим. Изпи ги, бе, трета, бе. Ти каснете вие, бе. Ходиш, Каснете ми. жената, дека първо да погледнеш. На жената ли? У петите. Петата, ако е мазна, значи путката й е мазна. Петата се гледа на жената, петичката. Разбираш ли, бе? Ако пета нема, ако е скапана, а не била, църли там. И шо, ти дека гледаш право, бе? Фацата ли я гледаш? Шо я гледа? Цицки ли? Шо я... Кой е цицки, бе? Петата и се гледа, петагата. И ако я на нея... Жените сега зависи, ако ми е къв. Например, те я... Дека ке ме гледат? Лалето ке ме гледат, лалец вулкал голя. Зависи от човека, бе, момче, бе. Ти нищо не ги разбираш тия работи. Здраво, те, Ванка! Мити ли го пи? Мене ми се, защото те не да снима. Вай най-добър другар, кажи Анчи. Значи денес що имаш за ручек? Денес ке разчува да направим зелка, со, ребрен се обай. Ефтини ли се ребрат? Па да ти 6 динара кил. А ракията? Не, ладно. Я, он пие, бе, ти ме лего. О, дека гледа, снима не 20, а не? До нова година се предстоят Богатинов, драги, за нова година. Сега ке шомке, шадаме на шкембе чорба, кай рамчел, косе кай рамче кьолом, ке си япнаме на шкембе чорбичка и со митката после ке си напиме пълно пивце. Да, тука. Може, тука ке си напиме. А пред шкембе чорбата що се пи? Ракиечка си напи. А после ракиечката... Фала, аз не пия ракия. Не пиете. И они не пи. Що преферирате? Не, сега пивце, негош. Винце, да. Сега, просто зимно време повече се пие гряло винце. Винце ли? Да. Пак ке изпиме после на винце. Гряло винце, бала тога. За грото, да попушти малко. Грилото. Ба грилото да бъдеш на мито. А не, слушай, аз беше. На пиеница. Малецкото обаче. Чека, оди навка, бе. Оди навка. Вие пиете по-малко. По-малко пиете си. Не, додека можеме. Сексуални сунгери. Не говори. Сексуални сунгери. Игра не го пичко майчерата. Игра не го пичко майчерата. Пенсионери сме били, тържили сме да ни качат пенсията. Заслужил съм 40 години, 6 месеца и 9 дена им работя. Игра не го пичко майчерата. За пенсията. Давай. Нервират, виж. Игра не го пичко майчерата. Сите ми викат, ми дават по 2 ледарки, никой нищо ни пари. Ми дават по 2 ледарки, никой нищо ни пари. Сите ме гонят от пичко матерна. Я немам више средство. Они ќе направят ја да направам некои големи проблеми, да блокирам патишта или да направам по-големи проблеми. И тогаш ќе почнам од полицијата до општината, све ќе запалам. Јас сум учен, 27 години лежам в затвор. Јас сум учен, 27 години лежам в затвор. Защо ли? Жените примат, а мъжете се трошат. Жената, ако не се чисте лекарски и доказано медицински, ако не раѓа она ќе се оболе, она се чисте, а мажо се напорно. Па я като менеджер ги угарам у първа лига. После то имам мотивация и пари има. Евра, мевра, франкови, долари. После за шампион лига. Двайца колендяни и планирам да донесам. Звезди от крилата, гледам волфаца, не ми се свига нещо. Толкова няма, сега няма шоу с сбора, ке правим мабет до първата. За Лига шампиони нещо. До трето место планира. До трето ке ганземе, бе, до първата лига, до... После не знам, после рано. А София звя, ако се падне Брегалница. Може да наредам. Ама тя наредаме това, бе, нямаш. За кладелници. Не, никакви кладелници. Така се нареда за пари, за големи футболери да донесам. Нема време.
за кръвта, дава сила, енергия, за сексо. Прави лом с салатичка, ракички, две ракички, лом направиш. Викаш, удараш после. Чуди си е той. Чуй, лом прави. Комшиките тражат после. Taj čovjek, mi su ko gospod daje. Gospod da se simlja od neboto, to je Бранко Цървенковски. Сметате ли дека Бранко Цървенковски го заслужува тоа? Сметаме и тој е единиот човек што може да ја воде оваа држава, друг човек нема кој него што може да ја воде државата. Не гледам јас. Не. Дали имаш да даваш или имаш да вземеш? Нема, јас пред тебе стар са те. Може ке ме дават на таквото бе, за зимовска, за нова година бе, може ке взема прва награда бе. Нема проблем, хайде дечки гледаме се. Готово бе, готово, хайде бе. Нека да почнем. Жена ми и с нами. Жената и с нами. Ова германка е, ова... Жената, ама запали се стана и ойде жената. Деко иде? У гробища ойде и ойде у гробища, закупаме. Ова е германка, имам син. У Германия имам син, он дойде летоска. Дойде. Овие са внуците, негови внуци. Внуците са негови. Ова е Тито, може да се тамо. А защо Тито? Защо? Беше, чува го тук, беше добро, он заслужил, значи, ама те беше на рамка, па аз пак го ставам на рамка. Он борил се за... Добър беше. Овие са некои, жената ги ставаше, и мереклика беше она. Мереклика. Поред, ово плетеше много жената. Плетеше. Ова жената, она некои, кой нещо е, некои влашки работили, кой нещо. Тук ги закачуваше жената. И друго тамо, ти, шо... Чекайте, тук... Гласо Груевски. Груевски, оти аз съм Вамаровец и чувам, не иде го тук у некои книги, то е... У рамка си го ставил? У рамка Вамаровец. Па ако не бе Вамаровци, они няма да... Миташа, ако не беше... Ама во не е на сликата Груевски? Како не? Он е Груевски. А како не е Груевски? Груевски е и керката, и жена му. Не е Груевски, глумец е, бе. Не. Глумец е. Како глумец е, Груевски не го знам. Гледаш како се смее. Лишче, ама важно, он е Груевски. Аха. Другото... Касетите. Касетите, син ми дойде, он е гитарист и взема извади, така, за да се снима. Много плетеше жената, тия работи. Па син ми дойде от Германия, па донесе това за кога се баняме, то топло. За топло. Овие ги донесе. Донесе ово звучнико, ово ово касе. Чекайте. Ово е, за да си отваря се ово. Тук шом се притиска. Дека беше... Изключавате от строя. На ленти. На ленти. На ленти, овие са германски. Добро. А во, тук са ботските шо е? О, до шишето. Не... Тук не знам ово е кой град ще е. Ово некой... Това е така остави нещо. От Германия. От Германия това? От Германия донесе го. Па тамо бастуни. Бастуни аз правам нещо. Ване! Бастуните може да снимаш нещо.